Ами, на мен ли е интересно, предполагам и на хората, които биха гледали това нещо, как се кандидатства за Мария Кюри, повече да кажеш, защото Да. това е възможност, която много хора биха искали да се възползват от България, да получат тази стипендия, да кажеш повече. Да, с удоволствие. Значи стипендията, която аз имам, е част от един по-голям проект. Всъщност стипендията Мария Кюри в моя случай е проект от 12 различни докторанта, споделени между 3 университета. Казва се, моята програма е NHANS. Всъщност тези програми са така наречени програми за мобилност. Идеята е, че Мария Кюри те задължава, тези стипендии те задължава да се преместиш в държава, в която ти преди това не си живял. Мисля, че изискването е да не си прекарал повече от 6 месеца последните 3 години в съответната държава. Тоест, първото, което трябва да знаете, ако искате да кандидатствате за такава стипендия, че задължително трябва да се преместите някъде. Да. Защото идеята зад тези стипендии е, че се окружава обмена на учени между различни държави от европейските страни. Мобилността, която Европа толкова промотира. Точно така. Да. След това самата стипендия, за която мога да разкажа повече след това, изисква много мобилност в структурата си. Тоест, ние имаме задължението първо да се преместим в държавата, която ни е, където ни е университета. След това имаме задължението да работим да се преместим още няколко месеца от тази докторантура, да прекараме в някой от партньорите университети. Тоест, за мен, например, едните ни партньори са в Мюнхен. И аз сега пролетта ще прекарам 2 месеца при тях. А преди това ходила ли си някъде другаде или само в Англия? Преди това пък имах в Англия стаж с едни от другите ни партньори, които бяха Yorkshire Wildlife Trust. Така че има изисквания, които са включени в самата стипендия, да, да. Която всеки различен проект ги обособява по различен начин, т.е. зависи от... Да, зависи от самия проект, да. И това, което изисква програмата. Точно така. Която ще се кандидатства. Да. За да се кандидатства към тези програми, значи всеки един такъв проект с европейско финансиране, който е спечелен от университет, трябва задължително да се публикува в един сайт, който се казва EuroAccess. Тоест, най-лесният начин, и всъщност много малко хора, необяснимо малко хора знаят за този абсолютно сайт. Абсолютно, да. Съгласен съм. Наистина е изключително впечатляващо колко хора, на които съм казал за този сайт, казват кое. Този сайт EuroAccess съдържа абсолютно всички на всяка степен, т.е. не само на докторска, но и на постдокторска, на по-нататъчни кариери и така нататък. Ако този проект е спечелен и се търсят кандидатури и работи по него, той трябва да бъде обявен в този сайт. Т.е. най-лесният начин е да седите, нали, в този сайт и натискате refresh. И да видите нещо, което е за вас. Да видите нещо, което е за вас, но те са го направили наистина много лесно, защото ти можеш да си избереш дали си млад учен, в кой стадий на кариерата, да, си. Да. И кои са повече за тебе неща. Да, и можеш да избереш по клон на науката, т.е. дали си молекулярен биолог или токсиколог или каквото, да. Каквото и да си, можеш да го филтрираш в съответния сайт, може да търсиш по държава, т.е. ако наистина не искате да живеете, да речем, в Англия или в Франция, може да кажете, добре, аз искам само стипендии, които са в Италия, базирани. Да, не сте ходили в Италия, едно от изискванията, обаче пък искате да отидете и избирате Италия. Избирате Италия, абсолютно е възможно. Ами това е, ето, такъв тип неща, според мен са много интересни да се говорят. Бих искал да направя отделно едно видео за за проекти като Erasmus Plus, да. Как може да се пътува, защото лично аз съм участвал в над 15 проекта. Вау, да, защото имаше възможност реално, Европа също окуражава точно това нещо, хората, които срещах, също голяма част от тях много обикаляха и в различни проекти и програми участваха точно за мобилност. Да. Което науката и образованието много голяма част е като неформално. Тоест, ти получаваш това знание само защото си там, защото да. Познаваш хора, срещаш тези хора, дали са учени, дали са в сферата на образованието, те ти дават това вече знание, отделното, неформалното. И според мен е супер важно наистина за това. Ами точно това е философията зад тези проекти, че самият обмен ти дава много. И наистина е така, за мен, например,
този проект ми е наистина дал голяма възможност да се запозная с много хора, много различни академици, не само в Англия, но и на други места. Всъщност, моите колеги, другите стипендианти са холандци, поляци, англичани, французи, от да. Къде ли не? Тоест, наистина, да. Една така смесица от много среда, точно да. Така. Което е много ценно. Научих какви ли не неща и за самите техни държави, освен за науката. Да. Другото, което при нас е изключително интересно, е, че тъй като самият проект е интердисциплинарен, всъщност той е вдъхновен от Environmental Humanities, което е сравнително ново поле на наука. Става въпрос за човешки измерения и хуманитарни измерения на околната среда. Това е възходящо поле на наука в много университети на Запад, в специално тръгва от щатите, но го има в Англия, в други държави. И поради това, всъщност всичките ми колеги са от различни дисциплини оригинално. Тоест имаме антрополози, имаме историци. Аз самата, моето обучение, моята магистратура беше за спова политическа насоченост, тоест като политически анализи. Имаме хора, фонове, така да се каже, да. Са по-биологични. Тоест имаме смесица от хора, които имат интерес към тези въпроси, което всъщност е изключително обогатяващо. Също така. Да, защото ти разбираш повече за по-точните науки, като предполагам биология или екология и науки за земята. Да. А пък тези учени пък научават повече за антропология, за типовете поведение на различни хора. Да. И чисто като въпрос на теориите, които използваме, на темите, които покриваме, всички научихме много от това.